Охо! Ето ви и мен, оттам съм нарамил подаръците, защото, както знаете, господин Бачаров, с празни ръце не идва. Зад гърба ми е един прекрасен залез, хубав зимен ден, Витоша е огряна от последните лъчи на слънцето, някъде там крановете строят нови къщи, но ние отиваме в един нов дом, който, като гледам, не е построен отдавна. Да видим какво ще готвя днес и какъв уют са спретнали днешните кандидати за това животът им да е вкусен. Здравейте, казвам се Дилян Любомиров от град Враца и съм на 31 години. Аз съм Ани, от Русе съм родом и съм на 27 години. Работя като софтуерен инженер в доста голяма българска компания. В отпуск по майчинство съм, иначе работя организатор събития. За да сбъднем мечтата си, ни трябваше финансова подкрепа и за целта се обърнахме към банка, която доста ни помогна и в целия процес по покупка на жилището и през целия финансов процес сравнихме офертите на 8 банки. Кредитният консултант ми помогна много в избора. Всичко стана изцяло онлайн или по телефона. Помогна с всички необходими документи между брокера и банката. Изборът ми се предопредели от това, че на избраната от мен банка лихвеният процент беше най-нисък в сравнение с останалите 8 банки. Условията бяха по-добри и тъй като вече бях клиент на банката и това наклони силно везните към нея. С по-малко допълнителни условия, най-ниската лихва. Това са макаронките, дето ги донесах, специални макаронки. Казват се ригатони. И са големи, по-месести, малко по-тлъсти са, за сосове, които обичат да попиват в пастата. Да стане тя сочна. Тя не се еде толкова ал денте, защото не е спагетата, а трябва да се попие. Представете си, тези ригатони ще ги сложим да врат не просто в подсолена вода, а в подсолен хубав бульон от пилешки и патешки кости. Пускат малко брашънце, малко нишесте в това бульонче. С това бульонче ние правим един сос, където врат пастата. Правим... Може да сме различни, но когато седнем на една маса, трябва да бъдем толерантни.
Това е идеята на нашите народомски партита. Хората могат да обичат едно нещо или пък да не харесват друго. Важното е да не пречат на останалите. Дори и да не пият, сипете си един пръст с правилното питие. В случая ние сме в България и пием българско вино и си казваме на здраве.